Защо сайтът на тази фирма изглежда все едно от 2002, а туровете им са толкова добри. Когато бях в Америка, използвахме тази агенция. Честно казвам, малко се страхувах да пътувам с тях предвид сайта им. Добре, че имахме познати, които ни увериха, че са легит. Та, освен остарял визуален дизайн, има и други проблеми. Страницата се зарежда над минута, има много дълги текстове, които са трудни за сканиране, има липса на цялостен флоу и трябваше да изляза от платформата, за да си запазя тур. Изнервям се, трябва да им покажа как се прави. Решението е пред вас. Новият редизайн говори сам за себе си. Има повече въздух и живи цветове, и ясна подредба и много бързо зареждане. Има красиви микроинтеракции и информира потребителя за секунди. Намали когнитивното натоварване и целта, която е да се запазиш тур, може да се изпълни директно в сайта. Толкова е просто и съм сигурна, че този дизайн ще им донесе много повече клиенти.